Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен, Гориламен. Вие гледате епизод 6. Объркахме сериите, уважаеми зрители. В понеделник Студио Рокера 2000 в понеделник направи една година. Сега сме сряда, 21 ноември 2012 година. И е време да поканим водещият на шоуто, който може да ви забавлява. Мирослав Асенов! Здравейте, уважаеми зрители! Радвам се да ви видя! Вие гледате най-известното шоу, уважаеми зрители! Забавление с Рокера 2000! Гориламен, йо, брат, как си? Благодаря за песента, която извини. Не съм Слави Трифонов. Сега, уважаеми зрители, станаха обърквания. Да, разбирам ви, тук сме с Гориламен. И сега е време да поканим и следващият водещ, който може да забавлява всички. Първо, преди да го поканим, искам да ви кажа нещо важно. Да, имахме проблеми. И то доста проблеми, но вече няма да имаме. Ще имаме още. Може утре да не снимаме, но поне снимаме по серия. В понеделник, сега не знам коя дата се пада, на 14. Да, на 14 ноември, понеделник, Рокера 2000 направи една седмица, откакто снимахме. Ще направи и още много. Само моля ви, тези, които не са гледали, може да върнат в сайта ни на Facebook, Забавление с Рокер 2000. Сега време е да поканим следващият водещ. Няма да чакам нищо, защото сега време е да поканим следващия водещ. Уважаеми зрители, Бисер Асенов! Благодаря ти, Гориламен. Бисер Асенов всеки път трябва да... Какво е това, Бисер Асенов? Какви са тези мустаци, бе, Бисере, какви? Покажи се на камерата всички да ги видят. Какви са тези мустаци? Ти дори си по-смешен от Гориламен. Уважаеми зрители, чудите се защо нося тази шапка и тези очила, защото съм постриган. И не искам всички да ме виждат, че съм постриган, защото съм много грозен. Да. Сега след малко ще сваля. Хайде, уважаеми зрители, да си вземем почетните места. Тук седи Гориламен. Момент, моля. Извинете за... Хайде, така, уважаеми зрители. Така, как да го направим? Да. Сложи камерата там. Бързо. Уважаеми зрители, много сме напрегнати. Сложи камерата там. Тук? Да. Така. Да. Хоп. Дай. Хоп. И вижте сега. Хайде! Така, здравейте! Отново на всички Бисер сядай, че няма време. Така, радвам се да ви видя в моето шоу. Не ми показвай така! Защото аз съм водещ на шоуто. Така, уважаеми зрители. Чакайте да оправим покривката. Всеки път е така. Гориламен не се вижда, затова Гориламен ще седне на диванчето, за да се вижда. Аз благодаря ти, че поне да се виждам. Оправи Гориламен. Така, уважаеми зрители, как се чувствате? Там прозачка я остави. Чакай да снимаме от близък кадър. Оф. Така, всички да видят Гориламен, защото той е най-важният. Не е по-важен от мен, но все пак. Какво, извади си мустаците, боли, нали?
Така, уважаеми зрители, сега и аз да си сваля шапката и очилата. Така, виждате колко съм хубавец! Винаги така викам на грозните. Хубавец, хубавица, красавец! И красавица, и хубавци! Сега, да не откачам, уважаеми зрители, извинете, за първи път така се държа в моето шоу. Сега, уважаеми зрители, искам да ви кажа, искам да ми задавате въпроси на Facebook страницата ни. И така, уважаеми зрители. Бисере, я направи някакъв номер, моля те. Отдавна не си правил номера. Предно салто ще се. Браво! Я странично сега. А я сега какви... Задно не можеш. Я вижте тук тигърът, може да не сте го забелязали и дайте да го снимаме и него. Ето го нашият тигър. Може да не сте го забелязвали. Мяу! Мяу! Я прави звуците на тигъра. По-силно не се чува. Това е нашият тигър. Ела по-близко. Как ръмжи той? Ау! Отраскаме. Така, хайде, стигам. Чао, тигърче, до после. Миличкият. Така. Уважаеми зрители, това бе шоуто. Малко кратичко, но нищо. Сега време водещият да си отиде от шоуто. Хайде. Хайде, бисере! Снимай. Довиждане, уважаеми зрители. И до нови срещи. Чао, За бе. първи път си отивам от шоуто. Чао. Чао, уважаеми зрители! Отново Слави Трифонов. Айде, кажете и вие чао, това беше. Чао, това беше за днес. Уважаеми зрители, По-силно. моля харесайте страницата. Това беше от нас и чао. Довиждане!